Тук има някакъв гол. Дарт с бутове, защото може. Това е Джеф. Джеф се опита да бъде готвач, обаче не му се получи. Чувам тук нещо се трака. Кешовете се брои. Лошото наше какво? Открадна ми джантата. Я моля, окарам. И ще взех тигана. Това е кормилото на камиона. Ще сдам меленски шутове. Човек, тежки меленски шутове влизаем. О, виж. Алка, поне. Ей, искам аз. Ай, препъстрах Боб. Ти Боб ли беше? Виж колата на Боб стана на сол. Обаче виж, и те тук не си поплюват. Я виж тук и така има джобче за евра. Тези римляни. Тези плевей. Долни гадни плевей. Виж гай там, пазача е там. Ей, пазача. Внук на гърци. Осиновен от гърци. Плебей долен. Как ли излезам от тази тъпа клетка са? Имам един план. Имам един план, който е да бойде се ме този целият Рим. А в червено. Защото днес играем Panda Town Red. Та иска мазна игричка. И ако има начин и тук да отворя тая врата, знаеш как ще му разгубя? Виж тук стената трябва ще се кърти. Дай, удари. Ритай, ритай. Пляс. Айде. Не съборихме цялата стена, човек. О, виж какво става тук. А ще убият нашия човек, бе. Ай, че не мога мина. Твърде съм голям. Ай. Що не мога мина? Паскам главата. Човек не мога мина за седнага. А, той и той гарда е тук. Да, че е да съборим останалата стена. Ау, приплесна нашия приятел. А ти не мога миш? Не мога мина, твърде съм голям. Е, това е човек. Дай, удари тя камъни. Помогни на брат с камаз да излезе от затвора. Дай. Трябва да кликваш. Трябва да кликваш. Да, клякам вече. Ето, готово успя да се провра. О, тук има оръжие. Аз грабвам една мечонга. И да ръхуем да търсим другите римляни. Да ги преплеснем и тях. Дай са, глед са. Как ще ги прицна. Штоинк. Бутилка ли метна? Леле, те не са много доволни от факта, че бяха тежко преплеснати. Ой, ой. Ооо, виж, леле, това как го разгубих. Но ме кеф между другото деструкшена. Да, да, да. Глей са. Виж на това главата му е направи на пасте, човек. Ой, имам меч. Аре, да ги подстригваме, глей са. Ууу, аз намерих бъздогание. Ооо, то директно във врата, виж, клекне като... Копие. Леле, тук има супер много оръжие в тази игра, човек. Във врата... Леле, дай да бегаме нагоре. Отстъпление. Човек, виж колко съм много. О, имам шоквейв. Оп, врата. Дай, аз имам шоквейв ня. Аре, припомпвай ги. Ой, нямам оръжие. Нямам оръжие, човек. Връщам се бързо да взема. Ще ги шибам с бут. Пляс. Видя ли как летят бутове. Бум. Да. И какво е това? О, още една мечовица. Ей, те останаха супер малко между другото, останаха 6 човека. Не ги разсекатихме. Разсекатихме, това е нова дума. Направо ги направихме на... На пастетния. Между другото, тук им чувство, че има някой стабилен. Да, между другото, виж кой е празно, ние изчистихме сумата и хора. О, така виж, има ром. А виж там отгоре има... Има виньо. А тук какво има? Е, тук има един печаг, не знам дали искаме да се бира с него. Тук наистина има горе разни работи. Леле, какъв е то? Holy shit! Той е громаден. Дай да изчистим първо другите сякаш. Внимай само да не те ударя. Имам бърсърк, мисля да го пробвам. Давай. Пробвай бързърката. Какво беше Р и бърсърк? О, и аз пробвах с бързърк. О, виж какво го направи. Човек, къде му изчезна главата? Ударих му един тежък тук, къде ти му изчезна главата буквално. Добре, аз имам идея. Аз пустах пауър на празно. Дай си шестата. Дайте, които са горе. Ей ти! Къде отскача, че шестата? И аз така между другото. Аре, слизи тебе! Скача, плебей! Прас! Аре! Това падна. Да, ще взема от другите бутилки. Штрак! Айде, приключихме. Остана само още един. Дай да потърсим къде е той другия, бе. Е, тук е. Е, тук е. Тук е един. Я да снихнем. С бокса. О, той това се ядоса. Я шъртници, сенаторе. Да, с една мечня. Ой. Айде, на земята е нокдаун нога. Дай, да го разгубим. Ще има ли нокаут?
Изядахме му главата. Да, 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 човек, виж. Ние го разгубихме тоталиче, тоталиче, тоталиче. Та аз мисля, че преплеснахме римляните. Мисля, че е време да се впуснем в друго ниво, за да преплеснем още някакви тежки изродня. Направихме ги. Дай да пинем преди това, да ударим така една на здравица с това виньо. Да, така. Айде. Штрак. Штоинг, штоинг. Штоинг. Е така, дай да се дадем на здраве. Штрак. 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 Айде, удри. Никич, това е Боб. Това е Боб, който ще ни помага. Здравей, Боб. Боб. Тоест, Боб ще ни помага с изпълняването на една тежка мисия. Пореже хайстовете в GTA не е стоят. Ще правим малко хайстовици и в Paint the Town Red. И Боб е нашия организатор. Да, между другото, Боб е супер шейди, обаче това си е просто Боб. Виж какъв е усмихнат. Дай да излезем така навън и да влезем в магнята. Първо, да разгледаме естествено какво се случва, какво става. Тук има тежки охрани. Тук има... Банкери. Тук има, виж, това е Джеф. Джеф се опита да бъде готвач, обаче не му се получи. Сготви едни... По-точно не сготви едни омари. Клиентите му се натровиха и... Между другото... Богнята на гъла тежко. Да, това е, това е другата причина той да не е готвач. Но чувам тук нещо се трака. Кешовете се брои. Това е Джими. Той е Джим, много познат в града. Той прави... Беше правил лобири, обаче сега явно е дисциплиниран. А това тук са пари. О, взимам парите, никой нищо не ми каза. Нека част ми са просто е така да бегам. Взимаме парите и отивам да ги ставим в камионето. Айде, штрак! Лесни пари! И това е. Добре, дай си взема ножовката и мисля, че ще са ни нужни малко повече пари. Как си го закичил на главата? О, виж, мога да правим индианска верига. О, тук има пушка! Помпня! Помпня, човек! Добре, знаеш какво? Време. Мисля, време. Да, че е време. Мисля, че е време. Виж, това е тук е Чарли. Дай парите, бе, Чарли! Дай парите! О, Чарли скача на бой. Чарли си износ. Добре, аз тежко ги преплескам с помпнята. Не, всъщност, дай да запазим помпнята за нещо друго. Аз ще ги целя с пари. Моля да убия някой, ако го хвъргам с пари. Моля, ти ги преплескам. Ууу, човекс, какво става така? Добре, аз... О, тук има туалетна. Туалетната има ли нещо? Не, няма нищо в туалетната. Аз нямам оръжие между другото. Ех си помпнята някъде. Ще отида при Боб за нещо друго. Лошо наше какво? Откраднах джантата. Откраднах джантата, идваме и така. Штрак! С джантата ще ги преплескам. Пат, пат! Айде! Пуснах шокоя бе, искам. Нищо, тряска ги наред. Къв стил, ей, искам аз. Дай му разгубим главнята на това. Бой! Налагай, налагай. Не бойдисахме цялата банка в червено, човек. Нямам никаква палка, между другото, нямам оръжие. Трябва да си измисля нещо. Лошо. Тиям да... Пеполника, почвам ги с пеполника. Взема нещо от камионовъцата. Кама тука... Има пиштак! Има пиштак под камиона. Ой. Я моля, окарам. И ще взех тигана. Това е кормилото на камиона. Идвам да ги преплескам. Виж това сега главата му. Плас, дай му, плас, дай му. Плас, плас. На охранка ли ще ми се правиш? Тежковица. Ето го нашия Боб. Дай, Боб ги преплеска тежко. Ще сдам меленски шутове. Човек, тежки меленски шутове влизаем с тежка пета. А Боб обаче не се бази, като е с нончако наше. Да, тежко ги преплеска, гледай. Штрак с нончакото и му раздава. Дай се качим и тук горе и да разгледаме какво има. Я, къде си? Капона ли? Тук е горе на втория етаж. Напред има в офиса, да. О, виж! Ал Капоне! Ей, искам аз! Виж го къде е в стола, човек! Как се глична в стола. Бре, той е неговия асистент, малко му разгубяме тук главнията. Виж му главата. Която е няма. Къде? Бре, дай нам вземем тиганята и така, да. Тежка глава, разгубена. Какво стане, задай, ако скочим и тук долу? Дай не ми кой има тук долу. Мисля, че тук трябва... О, джобче за... Пиштакис! Пиштакис, човекс.
Имам пиштакис. Ооо, самурай Джак, гледай какво сте. Найс. Има ли такива неща в другите съндъци? Не, то беше на земята. А, окей. Ето към бухал, какво искаш. Чай, това е тежката охранка. Айде, това го преплесна. Ай, преплеснах Боб. Ти Боб ли беше? Sorry, Боб. Виж колата на Боб стана на сол. Добре. Аре. Това му разгуби главата, виж какво става. Дай са самурай Джак, какво става. Виж, на това главата му не съществува просто. Дай да видим къде са следващите. Ти напред ли продължи? Да, нагоре тук е някакви евра на масата. Я, тежките евра. What? О, идват тежки полицаи. Помагай. Дай са, пускам спешъл пауъра. И аз между другото, Штоин. Бързърк. Пляс! Дай следващите. Айде, на това му пръсна главата и на това. Всичко става червено. Хвърчат кръвища навсякъде. Остана само един. Къде е то? Къде е последния скамас? Дай взема тук една бутилка. Чакай само взема къде отиде, къде ми ти меча. Нещо ара с палката. Я, къде е той? Къде е? Къде си вей скамас? Тежки складни има. Ето го. Штрак! Виж ми хубавата човек стана на пастет. Леле. Добре, станаха ни 0 енемита. Аз ще пренавам директно да отидем да вземем врата и да се изнасяме. Айде, бързо към е врата. Къде беше сейвнята? Сейвнята. Давай нагоре. Обаче тук е врата. Взимай евра откъде ти падне и да ги изнасяме набързо към нашето камионче. Малко Боб. Боб, пезди, към го приплесаха, може ама, нищо. Добре. По-голям шер за нас. Тук има кенес, я. Мане. Никич, какво става тук? Къде сме ние? Ние сме в тежка казарма, имам чувство. Обаче виж, и те откъде си поплъват, я виж тук и така има джобче за евра. О, тежко какво, изкушавам се да направя нещо. Айде, аз ги джех. Какво ще правиш? Што? Штрак! Тук ето спили го преплесна, леле. О, виж ги те тук. Леле, те са тежковици между другото. Моля. Помощ. Нямаме оръжие. Нямаме оръжие между другото. О, тук обаче има щеки. О, давай, аз взех една щека, човек. Щеката. Плас. Надзирателите. О, той виж, той е някакъв висок. Yeah. Дай да му зададем да го разгубим. О, пиштак. Плас. Плас. Човек, пиштак е виж какъв тежък. О, тук има някакъв боксер. То офръкна шапката. Леле, на то му разгуби главата, човек и е все още жив. Гръмна го веднъж в главата и е жив. Вижте, откъде ще откъртят вратицата, тежка. Плас. О, упад. Аре, патроните ми свършиха, вече ги налагам с дръжката на пиштака. Гледай колко са много, леле. Кова е тая казарма, човек? Това са надзирателите? Да. Аз ще заобиколя от другата страна. Да, аз им пръскам главиците. От другата страна ли? Тук има цяла стена с помпи. Ооо, къде си? Ооо... Къде е стената с помпи? Я? Къде? Тук ли? Давай! Плас! Казарма! Тежковица! Добре! Ти нещо е... Ооо, вижте имат ножаки! Ножаци! Плас! Ха-ха, видя ли му го бърсър, пускам бърсър. Добре, аз имам помнята. Те са по два патрона, само те е. Обаче. Штрак! Тук има някакъв гол! Има някакъв гол, човек. Ай, че ми взех много. Леле, това как го разгубих. Добре, взимам останалите помпни. Взимай, има ли още? Има. Виж, това голя! Видя ли го, човек? Той главата му липса, има дупка в главата, човек. Супер. Леле, това как му изпарихме главицата направо, наистина. Добре, ние мисля, че ги поизчистихме. Останаха тук само някакви в изолатора. Направо през решетките ще ги пера аз. Давай. Айде, това го штройнах. Тук има фитнес. Да? Да попомпаме. Знаеш какво? О, и една штанга. О, една штанга, човек. Дай да ги препомпаме с тежката штанга. Ще им покажем тук как се правят. Гърди. Той е някакъв гол, човек. Излезай, штрак. Давай, останаха само двамца. Да ми бида са тук в банята. О, има четки за зъби. Мога ги преплеснем с четките за зъби. Къде сте последните двама, судори? Къде сте? Скамажи. Къде са? Даже по-остави.
Я къде са? А, тук на кара. Рип. Давай. Дай ги да разгубим така с щангата. Това мърда ли? Ти разалената. Не, просто избихме всичко и си тръгваме. Пичове. Като пичове. Е, дами и господа, това ще бъде всичко от Paint the Town Red. Мисля, че справихме добре с това да стоим тук тази стая. Какво ще кажеш, господин? Да, мисля, че справихме добре и време е да поднесем така една паражолка към устата. Един тежък бут. Знаеш какво? Що ли? Дай да видим кой ще хвърля най-точно по е това нещо, така от среща. Ай. Дарт с бутове, защото може. Давай. Штрак! Това не става штанг. Да, тя чакай, твърде, с бута. Твърде тежка. Аз вземаш тангнята. Штрак! О! Плас! Добре, штангата не отива просто. Ако този епизод ви харесва, не забравяйте да се абонирате сега на Файс и да препрестанете този канал с супер много лайкове и този епизод да счупите с коментари и да продължаваме напред. Да, точно така. Ако искате още Paint the Town Red, не забравяйте да преплеснете този лайк бутон. Също и се... Добре. Също така да се абонирате за канала на Никича и за вашите си на следващия път. Чао! Чао!